Здравейте! Аз съм доктор Симеонова, диетолог. На практика, при наднормено тегло, лечението независимо от заболяването, е добре да започнем с отслабване. Нямаме перфектна диета, но в борбата с килограмите имаме перфектен помощник. Калорекс е природен продукт от висококачествен екстракт на гърциния камбоджа и биологично активен хромпиколинат. Съставки с научни доказателства и клиничен опит за безвредно и ефикасно отслабване. След операция на коляното бях обездвижена за повече от година. Килограмите се качваха непрекъснато и не знаех какво да правя. Тръгнах на рехабилитация и там ми казаха за Калорекс. С леко раздвижване и Калорекс 2 пъти на ден, за по-малко от месец свалих 4 килограма. Забележителното при Калорекс е, че при хора с наднормено тегло и съпътстващи заболявания, в хода на отслабване Калорекс щади организма, щади белтъчините и по един естествен и здравословен начин увеличава изгарянето на мазнините и стимулира метаболизма. Не съм се усетил, бе. Ама от пиене ядене. Килограмите фръкнаха нагоре. И джипито ми вика: бат Кольо, няма да пиш, няма да идеш. Как става тази работа, бе? Та казах на жена ми, пък колежките й казали: Калорекс, само Калорекс. Ама ще го пиеш стриктно до ефект. До ефект ли е? До дефект ли е? Ама гледай ма сега, гледай ма. Калорекс е американски продукт, създаден да действа и при двата пола. Топи бирените коремчета при мъжете и смъква обиколката на талията при жените още след първия месец. Стопи излишните килограми с Калорекс. Само сега при поръчка на 4 опаковки Калорекс получаваш 5 опаковка безплатно и безплатна доставка. Поръчай Калорекс на momo.bg или на 02 983 6203.